началото на новия ден се замислих над една проста, но в същото време дълбока идея. Какво всъщност създава един дом? Домът е нещо повече от къща. Хората са тези, които го оформят. Вижте Европа. Тя е пъзел от различни животи и преживявания. Ние сме много различни един от друг, а в същото време споделяме толкова много. Домът означава да прегърнеш корените си, да се подготвиш за пътя си. Благодарение на нашия дом можем уверено да посрещнем бъдещето заедно, да намаляваме разстоянието помежду си, вместо да го увеличаваме. Дом, който е за всички нас, хората, които се подкрепяме един друг, за нашите надежди и мечти. И когато всеки има равен шанс. Домът е там, където всеки ден започва от малките вчерашни събития и продължава до големите ни мечти, оформяйки историята на нашия живот. Там се чувстваме в безопасност, но и свободни. Домът е там, където споделяме проблемите и намираме подкрепа. В сърцевината си, домът е мястото, където се чува гласът на всеки и където всеки намира подкрепа. Хубавите неща стават бавно. Необходима е постоянна работа, но в крайна сметка резултатът ще бъде изключителен. Европа процъфтява чрез колективните усилия, предизвикателствата и чрез хората си, които всекидневно работят заедно, по малки или големи неща. Защото в крайна сметка Европа е нашия дом. Място на чудеса, мечти и хармония.